Здравейте, честита нова година! От сърце ви желая една по-смислена година, година, която в край да не решим, че е била по-неприятна от предишната или от предишните 20, както се случи с изминалата година. Така че това е най-малкото, но според мен е едно от най-важните пожелания, които можем да си направим. А сега да ви представя и гостът ни, новогодишният ми гост, Лили Димкова. Здравейте! Здравейте! Дъщеря на легендарния лечител. Сега ще видим една визитка, която е направила редактора на предаването Мира Иванова. Вижте. Лили Димкова, художник и сценограф, работила е в киното и театъра. Представила е картините си в галерии из целия свят. Вълнуват я духовните символи, местата заредени с особена енергия, лицата, очите. Дъщеря на лечителя Петър Димков, който помагал на болните с билки и съвети за здравословен начин на живот. Висшвоенен, благодетел и безсребърник, лекувал без да получава и стотинка. Вярвал в силата на природните средства, във внушението и самовнушението, в способността на любовта да лекува и укрепва. Сега вие знаете добре, да кажа за нашите зрители, това е обещаното продължение на разговора. Помните, че преди месеци тук ни гостува отново Лили Димкова заедно със своя син доктор Петър Димков. Тогава останаха недоизказани много неща, които разбрах, че тя знае. Получихме и много писма от вас, много имейли, че искате този разговор да продължи. И мисля, че като начало на годината това е един добър повод. Здравейте! Здравейте! Сега ще започнем. Ако искате, може да кажете вашето пожелание за годината. Ако не, веднага да тръгваме към въпросите, защото те са безброй от нашите зрители от мен. Пожелавам на всички първо да бъде спокойна годината, но всеки спокойно с добро чувство да я поеме, не с страх, защото страхът е нещо много страшно, а с вярата, че ще му донесе нещо добро и вярвайки в това, сигурно ще стане. Нека с повече усмивки и с повече благодарност да поемаме всичко. От сърце им пожелавам на всички. Благодаря ви, наистина, от името на зрителите на четири очи, но да започна с това, тъй като вашият баща е лекувал стотици хиляди с билки. И аз разбрах от хора, с които говорих, хора, чието разкази прочетох, че те могат много. Но какво не могат билките? Неговото лечение беше комплексно. Той лекуваше с билки, лапи, водолечение, с вяра. Казваше, че без да вярваш, че ще оздравееш, не можеш да оздравееш. Вярата е основно нещо. И също така с самовнушението да вярваш. Има някои такива самовнушението, начини как се прави за оздравяването, с дълбокото дишане, с излизане в природата, с връзка с природата. Изобщо един природосъобразен живот и тогава билките, които са част от природата, действат наистина прекрасно. Тоест билката не е нещо различно и отделно от целия свят. Тя не може да бъде сама по себе си лекарство. Тя е част. Тя може много да помогне, изключително много, но само тя при особено тежки заболявания няма да може самичка да постигне. Сега ще продължим с тези неща, които са комплексните, които може би са много важни, но да ви попитам, вие пиете ли лекарства? Извън билките? Не, лекарства не пия, но има и такъв един момент, че аз съм алергична към лекарства. Като че ли природата поначало ми е сложила към няма да взимаш лекарства. Цял живот всъщност съм лекуван по нататко методите, природосъобразни лечебни средства, но билките много ги обичам. Аз наистина непрекъснато си бера билки. И ще ви кажа защо, например. Не, че нещо имам нужда за някое, но, например, бял равнец е билка, която пречиства кръвта и организъма. Татко във всички планове, всички рецепти винаги даваше, че трябва да се пречиства кръвта. Кръвта е всъщност тялото на нашия дух. Тъй, че имайки чиста кръв, ние имаме и чисто тяло, и чист организъм. И духовно, и физически. И е полезно. И е полезно. Не, вие сте цяло чудо. Аз понеже си позволих предния път да постъпя не много тактично да обявя вашата възраст. При моята възраст вече това е съвсем тактично.
Благодаря ви наистина, че ми разрешавате, но го правя, защото мисля, че е важно за зрителите. Тогава аз казах, че вие сте на 80 години, нямате една бръчка. Това е едно чудо. Наистина не съм срещала такива хора. Ми радвам се. Също така забелязах, че вие не пожелахте да бъдете гримирана на влизане в студиото. Никога не съм се гримирала. Никога. Защо? Защото сте алергична или защото е част от някаква ваша гледна точка за живота? Не, просто не съм чувствала нужда да се гримирам. Искрено казвам. Не е част от някаква философия, че грима е бариера или замърсяване? Не. Аз смятам, че всеки, който има някаква нужда нещо да гримира в себе си, нека да го направи. Красотата е нещо прекрасно. Между другото, като заговорихме за гримиране, се сетих малко отвъд да минем. Как се отнасяте към пластичната хирургия, към хората, които искат да променят своето тяло, такова каквото им е дадено, да оголемят бюста си, да смалят носа си, да направят, да речем, скули или ушите си, да смалят? Това е един много, така бих казала, сложен въпрос, защото свободната воля на човека е дадена от Бога и е един неоценим дар. Сега, тук има един такъв момент, че всеки орган, нос, както казвате, бюстата и нататък, всичкото това е резултат от нашата еволюция. И той не е случайен. Едно ухо, например, говори просто действително за еволюцията. Малко хора има с хубаво изработено ухо, което значи са стигнали до по-висока еволюция. Това е с всички наши черти. И изкуствено променяйки ги, не мисля, че ние правиме нещо добро за самите, от духовна гледна точка добре за нас. Но, пак бих казала, всеки решава сам за себе си. Всеки решава сам за себе си. Добре. Сега, Петър Динков е казал, вашият баща, че когато човек е болен сериозно, това е своего рода карма от миналото, която изкупува. Какво трябва да значи това? Че това е нашето наказание ли? Кармата, какво значи карма? Това мисля, че доста хора вече го знаят. Това е закон за причина и следствие. Тоест, няма съдба, бих казала аз. Ние градиме съдбата си. Всеки човек е творец на съдбата. Защото какво е кармата? Именно изпълнение вече на това, което ние сме направили. Ако ние сме постъпили зле, ние ще бъдем не наказани, а ще получиме последиците. Това ще получиме някакво страдание, ще получиме някакво недък и така нататък. Или обеднява някой. Това му е голямото мъка, че е беден, нали, ще получи такова наказание. Как да е? Но наказание не бих казала. Както казвам, кармата просто въздава това, което ние сме направили. Или на доброто, ние ще получиме добро. Колко пъти се казва в народа, направи добро и го хвърли в морето. Тоест, ти правиш и ще дойде момент, когато ти ще получиш за това, което си направил, нали. Няма време, но ще получиш. Тъй, че тук е вече, както казвам аз, да живееме със свободната си воля. Ние сме свободни да направим каквото искаме, но нека разумно да живееме. Добре. Сега си спомням, че той беше казал също така от това, което прочетох, даром нищо не се дава. Даром дори не можеш да оздравееш. Човек трябва да положи усилия, за да оздравее. Как един болен човек, който страда, който вероятно изпаднал и в отчаяние, и в стрес, и в страх, как да положи усилия да оздравее? Тук имаше един момент, който татко също обясняваше нещо във връзка това за самият лечител, самият лекар, нали? Той казваше така, когато дойде при тебе много тежко болен, той е вече толкова отслабнал, той толкова няма сили. Тогава ти, казва, му предай от своята енергия, му предай от своята сила, за да му дадеш първия потик, първият заряд. И когато той усети, че изведнъж му става по-добре от твоето присъствие, в него се явява вече една надежда, една вяра, че той ще оздравее. И тук ще ви кажа един момент в него, защото това вече всички го знаят, че той почти всеки ден, не почти, той всеки ден
в къщи, искам да кажа, а и ходеше по адреси, където също бяха събрани хора за преглед, защото го гониха, забраняваха му. Чувала съм за нелегални срещи в библиотеки, в мазета. Точно така, да. То е било... Именно, защото вместо да го ценят, вместо един такъв човек да му дадат всички условия да ликува и да помага, комунистическата власт го преследваше по най-жесток начин. И с арести и така нататък. Въз основа на какво, като не печелише нито стотинка от това, само помагаше. А всичките идваха. Всичките те идваха властващите. Просто нямаше някой, който да не беше дошъл именно да го прегледа, да си каже мнението за здравето му и ако има нещо за ликуване, да ликува. Какво чудовищно лицемерие. Да, точно. Ама с чудовищно лицемерие. Това е типично за комунистическата партия. И в дадения случай, при това, значи 30 души той преглеждаше, понеже аз цял живот останах в семейството си, разведох се много рано и останах в семейството, тъй че всичкото това е пред очите ми. Той излизаше след последния пациент, знаете ли, като изцеден лимон. Просто беше с хлътнало му лицето, уморен. Отиваше до банята и пускаше хладка вода да тече на главата му. Доста време. Водата е магнетична и дава много, възобновява силите на човека. Връщаше се в стаята, затваряше се и някъде около половин час ние го оставяхме. Той медитираше, молише се. След това излизаше отново просто възроден. Лицето му гладко, той имаше много гладко лице, много така младежки вид имаше. И отново беше готов за работа и казваше, аз давам една конска сила, а космичният разум ми дава 10. Нали, това беше. И го виждах, просто го виждах. Тъй, че много е важно самият лечител не да бъде един чиновник, който само да напише и да каже, даже да не влезне в разговор с пациента. Може би да няма време, но все пак неколко ободрителни думи. При татко, излизайки, хората излизаха с такава надежда. Те казаха, ние сме вече добре. Видите ли, колко е важно това нещо? Казахте за водата и понеже се разбрахме няколко практични съвети да дадем на нашите зрители, всъщност вие да дадете, но се сетих, че съм чувала водата, че има памет. Познато ли ви е това? О, много. Сега толкова много се говори за това и вече има изследване, особено в Япония. Има книги с много красиви картини, в които се дава как молекулите се нареждат при красивите думи и колко безобразни съчетания правят при грозните думи. Абсолютно вярвам в това. И аз, например, когато пия вода, винаги, например, си казвам сила и светлина за умът ми, здраве за тялото ми, живот за сърцето ми. Разбирате ли? И вярвам, че това нещо, чрез водата, го поемам като сила, като нещо, което като лекарство, което наистина ще ми подейства. При уморения човек, това за втори път ми както го казва татко, например, както пускаше вода върху главата в момента, също един душ, една вана, водата е толкова магнетична, а ние сме пълни с електричество. При нас, нали, трябва да имаме магнетизъм, електричество, да бъдат в равновесие. А ние сме изчерпани. И затова водата е толкова полезна. Трябва просто като лекарство да имаме. Ето това е, например, в природолечението. Водата, храната, въздуха, слънчевите лъчи. Точно, дайте да започваме. Водата трябва да я пием, мислейки нещо добро. Каква вода да пием? Чешмяна, минерална, преварена, престояла, минала през филтър. Каква вода ще ни посъветвате? Нали има такива кани и така, които пречистват водата. Да. Това е добре, защото, например, си спомням, беше дошъл професор Ромашов при татко, който имаше този големият институт, не мога в момента да се сетя името, няма значение, с където Ирисова диагноза почнаха в Съветския съюз, нали? Но аз още гониха тогава. И той беше казал, колко е вредно, казва, че хората пият само минерална вода. Защото трупът, казва, тези минерали в организма там, където може би не са нужни.
Има голяма логика в това нещо, нали? И Аз съм се голяма замислила, но естика. не е ли опасна чешмяната? Например, тук в София хората се страхуват. И, нали, Вие каква ако вода пиете? Аз пият просто я пречиствам в тези кани, дето има ни брита кани. Нали, Да. я пречиствам, да. И по този начин, все пак Чешмяна вода. чешмяна вода. По-добре да, е чешмяна вода.